Снимаме, бе. Айде за Фейсбука. Ай, тати, готов ли си? Как е са? Ти клип. Да. Къде отпред? На Жорката. Викаш, може да ми го обърнат, за какво да минал. А я го направи да... Накарай го направи колбо. Колбо. Ай, тати, предно колбо. Ай, предно колбо. Хайде направи сам колбо. Айде, направи сам колбо. Направи. Дай шапка. Колбо. Направи едно колбо. Хайде. Предно колбо. Айде, направи тати предно колбо. Направи едно предно колбо, Жорко. Браво! Изморен ли си, бе, тати? Изморен ли съм вече? Браво на тебе. Вода? Аз си ще добър съм. Давай по-нагорно. Пускай. Войчо, докато снимаш, ще му изпия монстъра. Давай. Аз пък ще му изям бургер. Я ги видим тези бургери. Взе се картофки наша тариката. Мисля, че е добре за филмче това. Да не става много тъпо. Да, може. А ти ял ли си тези бургери?